Ето, че вече наближаваме финала и сме в последната седмица на нашия маратон. Надявам се, че вече сте усетили каква е силата на благодарността и най-малкото и най-основно, което се очаква от този маратон е да почувствате най-лекота в ежедневието си, да се почувствате леки, щастливи, заредени и най-вече да откриете своите нови цели и да преоткриете мечтите си. И днес мога да кажа, че е един щастлив понеделник, защото ще си говорим за мечти, за желания и за реализация на тези мечти и на тези желания. Много хора, с които се познаваме и сме заедно сега в този маратон, знаят, че аз обожавам да си записвам желания. И по принцип винаги, всяка година, в началото на годината си правя един списък от 100 желания, цели и така нататък, които са ми за през тази година. Истината е, че първият път, когато направих този списък, нямах никакви очаквания. Мислех си, че просто го пиша така за разсейване, за да си преосмисля нещата и да видя за самата себе си какво очаквам аз през тази година и за какво съм готова да се боря и да работя през тази година. Написах списъка и почти го бях заправила. Няколко месеца той си седеше така на нощното ми шкафче в една тетрадка. И един ден ми беше скучно, нямаше какво да правя, не ми се четеше и реших, че ще прегледам списъка си. Повярвайте ми, бях супер изненадана, когато имаше осъществени някъде около 7-8 желания. Без изобщо аз да разбера, те са се сбъднали пред самите ми очи, така да се каже, но аз не съм го осъзнала и не съм му дала никакво внимание на факта, че вече са реализирани. От този момент нататък се изградих така като система, поне веднъж седмично си преглеждам списъка и отбелязвам нещата, които са осъществени. И в днешното упражнение ние ще работим с нашите списъци от 10 желания, които писахме по-рано в този маратон. Идеята е, че когато желаеш нещо, когато го желаеш искрено и от сърце, когато желанието е твое, а не наложено ти от обществото и от близките хора около теб, тогава ти много лесно фокусираш благодарността си за това желание и много лесно се потапяш в енергията на това желание. Така че днешната задача, която ще имаме, е да вземем пак списъка си от 10 желания, да ги прочетем внимателно и да мислим за всяко желание като за вече осъществено желание. Дайте си ясна сметка, когато едно от желанията ви се осъществи, как ще се почувствате, къде ще бъдете, с кой ще искате да го споделите. Също всякакви подробности, които ви вкарват в енергията на това вече осъществено желание. И когато се потопите и се почувствате заредени и щастливи от това нещо и че вашето желание е осъществено, кажете на ум едно благодаря. И така, започваме деня с писане на 10 благодарности и защо сме благодарни. Прочитаме списъка и след всяка благодарност казваме 3 пъти благодаря. После отделяме внимание на списъка с 10 си желания, прочитаме ги, потапяме се в тях, представяме си ги като вече реализирани желания и благодарим след всяко желание. Хубаво е да носите списъка си със себе си през този ден и винаги, когато имате свободно време, да повтаряте това упражнение, е смисъл да го прочитате, да се потапяте в усещанията на осъщественото желание и да благодарите за него. Наистина така много повече задвижвате енергията и се чувствате много по-заредени през деня. И като за финал, вълшебното камъче, спомняме си най-вдъхновяващия момент от този ден, нещото, което най-силно ни е зарадвало и благодарим за него. И преди да приключи това видео, знам, че за много хора е трудно да пишат желания, да изказват желания и потърсете помощ. Ако ви е трудно да измислите сами, да определите сами желанията си, обърнете се към
партньора си, към децата, ако имате. Децата са много, много така чисти и много бързо влизат в тази енергия на даване и получаване и на тях им е лесно да казват желанията си. Примерно, моят съпруг в началото, когато започна тази практика, беше решил да пише с мен желание, но цифрата 100 му изглеждаше като невъзможно, недостижимо нещо. За него това беше Еверест. В началото успя да напише 4-5 желания и каза, аз нищо друго не искам. И когато седнах да говорим и да го питам, да му давам насочващи въпроси в различни сфери в живота, и той успя да си попълни списъка до 60 няколко желания, не си спомням точно колко, но знам, че на края на годината имаше невероятен резултат, повече от 50% осъществени желания и това супер много го вдъхнови, го зареди. И сега той също заедно с мен попълва такъв списък с 100 желания всяка година. Това си ни е един ритуал преди да започне новата година, още на 31 декември, гледаме да си направим новите списъци за годината. Естествено, има неща, които не успяваме да осъществим за една година. Аз лично, когато имам такъв случай, някое желание не ми се е сбъднало за дадена година, си го прехвърлям за следващата, но не е задължително. Просто когато желанието е много силно и е много голямо, понякога му е нужно много повече време от една година, но от вас се иска само да сте благодарни, да вярвате в желанието си и да не се отказвате. Не се отказвайте, не приемайте фрази като това не е за мен, аз съм много голям, аз съм много малък или каквото и да е, за да искам такова нещо. Не, няма невъзможни неща. Нужно е само да го искаме и да ни вдъхновява и да успеем да сме благодарни за това, което искаме. Така че наслаждавайте се да мечтаете, записвайте мечтите си и ги творете една по една. Те се сбъдват. Мечтите са като синя пеперуда. Ще ви дам едно екстра упражнение. Огледайте се около себе си, в дома си, в офиса, където иде и търсете синя пеперуда. Дали ще е върху снимка, върху дреха, или просто като минавате някъде по витрините на магазините, ще видите синя пеперуда. Просто се фокусирайте върху това нещо и споделете после да кажем, за 2 дена, колко пъти сте успяли да видите синя пеперуда и на какви места. Забавлявайте се!